Здравейте! Аз съм Евелин Зафирова и днес ще говорим за това как да поставяме граници на децата си по един здравословен начин. Видео част от серията Наболели теми на родители. Тази серия е замислена като своеобразно ръководство, даваща подкрепа при трудностите, с които можете да се сблъскате, докато отглеждате децата си. Тук може да получите практически примери за различни ситуации, разбиране за причините и за поведението на децата си и възможни начини да се справите с възникналите конфликти. Може би се е случвало да се опитвате да поставяте правила на децата си, а те да не ви чуват, да се налага да им викате, за да ви обърнат внимание и после да се чувствате виновни. Или пък да правите всичко по силите си, за да бъдат свободни докато растят, а те да се държат невъздържано и постоянно да са недоволни. Поставянето на граници е предизвикателство за повечето родители, защото като родители сме отговорни за ръководенето на поведението на децата си, което означава, че трябва да определяме правилата и да съблюдаваме как те се спазват всеки ден и по цял ден. Но начинът, по който го правите, може да има както положително, така и негативно влияние върху развитието на мозъка на детето и нервната му система. А също и може значително да повлияе на взаимоотношенията ви, да разруши връзката ви или да я подсили. Авторитарното поставяне на граници от типа направи както ти казвам, моя начин е правилният, или стани и го свърши сега, не ми отговари, че се научиш да ме слушаш. Такова поставяне на граници събужда стресовата реакция, защото детето възприема поведението на възрастния като заплаха. Когато детето е накарано да се чувства лошо или грешно за това, което иска, то се чувства атакувано и става отбранително. Тревожните деца често реагират с опълчване, труда на няма да го направя, защото се плашат. Нервната им система преминава автоматично в режим бей се или бягай. Тялото се наводнява с хормони на стреса, като кортизол и адреналин, и това затруднява саморегулацията му. Като възприеманата заплаха може да е просто трябва да се изкъпиш или приготвяй се за лягане, или ставай за училище. Тази стресова реакция не е болеви процес. Децата не се държат така, защото искат. В този случай се включва инстинкта за оцеляване. И това включване, когато е често, има негативно влияние върху мозъка и нервната система. Когато детето няма подкрепата да премине през трудните емоции, то се научава да ги потиска. И това довежда до проблеми като самолечение или експлозивност. За да регулира нервната си система, детето е нужно да получава емпатия, с която да се чувства разбрано за трудностите, през които преминава. Когато предлагаме разбиране, докато поставяме граници, детето може би ще е разочаровано, когато не постигне това, което иска, или пък когато се налага да направи нещо, което не иска. Но то няма да се чувства, че е лошо или грешно. И съответно няма да става отбранително, а напротив, ще чувства, че е подкрепено, защото родителите го разбират. То все още няма да харесва ограниченията, но ще е по-способно да ги приеме. Ще сътрудничи, ще е по-любопитно, по-адаптивно, така че ако му предложите като игра тази възможност, то ще я приеме. Как става това на практика? Например, когато детето не иска да се отделя от екрана, може да заявите спокойно. Знам, че искаш още един епизод. Толкова е забавен, нали? И все пак е време да изключим екрана. Хайде, ела заедно ще направим салатата за вечеря. Или когато купне за нещо сладичко, може да се обърнете към него с Миличък, разбирам, че си ядосан, защото не ти позволявам да ядеш бомбони преди хранене. Телата ни обаче имат нужда от добра храна, за да са здрави. А ако още ти се иска сладко след като се нахраня, обещавам, ще хапнеш един. Ето съобщението, което получава детето в тези ситуации. Не винаги ще получаваш това, което искаш, но получаваш нещо много по-добро. Някой, който те разбира и те обича, независимо какво се случва. Поставяйки границите по този начин, детето може да я приеме и да се съгласи с нея, защото ще се откаже от нещо, което иска,
за нещо, което иска повече. Тази топла връзка с родителите си. И това е в основата на самодисциплината. Отказваме се примерно от торта за здравето си. Избираме това, което има по-голяма стойност за нас. И детето също избира по-голямата стойност. Неговите взаимоотношения с топли и любящи родители. Така че всеки път, когато поставите граница по начин, по който ще е лесен за съгласяване, детето не само, че избира да сътрудничи, но и развива тази част от мозъка, която тренира самодисциплината и контрола на импулсивността. Освен това, когато приемаме и валидираме детските емоции, им помагаме да се научат да разпознават и регулират собствените си емоции по здравословен начин. Емпатичното поставяне на граници учи децата как да управляват конфликтите и предизвикателствата по конструктивен начин. Във всяко едно човешко взаимодействие винаги ще има предизвикателства и конфликти. Така че ако детето се учи, че е възможно да изразява емоциите си и нуждите си, докато уважава другия и неговите емоции и нужди, както и границите и правилата, които сме си поставили, той изгражда умения, които са безценни за изграждането на здравословни взаимоотношения и решаване на проблеми до края на живота си. Независимо дали става въпрос за връстници, училищни, партньори в живота или пък работна среда. Когато оставяме емпатично свързани с чувствата и състоянието на детето, докато поставяме граници, мозъкът ни отделя окситоцин, това е хормона на любовта. Това подсилва доверието и емоционалната сигурност. Децата развиват положително самочувствие, сигурно привързване към родителите си и се учат, че е добре да показват емоциите си и да търсят помощ, когато имат нужда. И понеже се чувстват признати, приети и харесвани, тези умения започват да ги използват и с другите хора, така че ще бъдат уважителни, разбиращи и състрадателни с приятелите си, с братята и сестрите си. Освен това, мозъкът на детето се оформя така, че при предизвикателни ситуации и големи емоции да реагира с по-голяма емоционална интелигентност и саморегулация. Ето какви са основните принципи за поставянето на емпатични граници. Нужно е да валидирате чувствата на децата и да признавате нуждите им. Ако го направите преди постигането на границата, чудесно. Ако не, може да го направите и след това. Кажете на децата, че разбирате това, което искат, че разбирате от какво се нуждаят, как се чувстват в този въпрос. И после кажете какво не може или какво може да направи. Признайте и, че начинът на реагиране на ограничението, което им поставите, също е нормален. По този начин давате посланието, че ги чувате, че се насреща, да им помогнете, защото ви е грижа за тяхното щастие. Дори когато не сте в състояние да им дадете това, което искат, или пък искате нещо от тях, което пък те не искат да направят. Например, зная, че искаш да останеш да играеш още. Сигурно можеш да играеш цяла нощ без да спреш, нали? Само, че точно сега е време за лягане. Или да отидем да довършим приказката от снощи. Така можем да покажем, че признаваме желанието им, да им дадем нещо, което могат да правят и да потвърдим, че ги чуваме и че съпреживяваме с тях това, което те не могат да постигнат. Забележете, че обръщайки се към детето, не се оплаква, че се е наложило да кажа 4 пъти да си ляга, или пък, че съм уморена и вече не искам да го правя отново. А само казвам, че знаем какво иска. И все пак е време да направи това, което аз смятам, че е вярно. В този момент един морен очаган би могъл да се тръщне на земята, да рита, да блямва в сълзи, да вика, защото не иска да се разделя от това, което му носи удоволствие. Но това не означава, че ще му дам. Ще му покажа, че го чувам, че съм насреща, че разбирам, че наистина го иска и колко приятно изглежда това. И все пак е време да премине към съня, който му е жизненно важен за тялото му, за да може да играе с удоволствие на следващия ден. Това, че сте емпатични, не означава, че ще промените границата или ще пренебрегнете правилата за държание, които вече сте поставили. Като, например, забрана за крясъци в семейството. Може да кажете:
Разбирам, че си ми много ядосан, но знаеш, че не позволявам използването на обидни думи. Хайде да ми кажеш това по по-спокоен начин. Този начин на взаимоотношение прави семейния живот много по-лек и хармоничен. Остава обаче, когато действията на децата ни не изненадват. Например, в една ситуация, в която се прибирате изтощени от работа, захващате се с всички домакински задължения. След като чувате някакъв странен шум от другата стая, влизате в нея и виждате как всички дрехи са на камера на пода, а сладката ви дъщеричка се е покатерила на горния раф на гардероба и се опитва да се напъха цялата в нея. Първото, което е нужно да направите, е да си върнете трезвото мислене и да прецените дали има риск за здравето на детето ви. Ако да, просто моментално го свалете оттам. След това си поемете въздух, преди да заговорите, за да успокоите собствената си нервна система и да излезете от реакцията на стрес. И чак тогава може да продължите с валидирането. Например, леле, каква бъркотия си направила. Сигурно тази игра ти е много забавна. Ай, виж колко нависоко си се качила. Това е като на катерушката в парка, нали? Аз обаче се оплаших за теб. Не ти позволявам да се качваш на височината на главата ти, ако няма друг възрастен в стаята. И сега искам да си нагънеш внимателно всички дрехи, а след малко ще ти помогна да ги приберем по местата. Така гардероба ще стане още по-подреден и хубав. Имайте предвид, че за да се грижим за децата си по този начин, е нужно самите ние да се регулираме, да имаме обич и разбиране към себе си. Защото ако не се регулираме, ако се ядосваме, плашим, отдалечаваме, ние не сме ролевия модел за децата си, за това, което искаме да ги научим. И със сигурност не можем да сме емпатични към тях. Саморегулацията започва с това да сме състрадателни към себе си. Благодаря ви за това, че се присъединихте към мен в обсъждането на въздействието на поставянето на граници на децата. Ако това видео ви е харесало, моля да натиснете палеца, за да може да стигне до повече хора, за които е важно да научат тази информация. А ако искате да бъдете информирани за предстоящи видеа, натиснете камбанката, за да се абонирате за канала. Ако имате нужда да споделите ваши ситуации, в които сте изпитвали трудност с заявяването на правилата или просто да разкажете за ваша опитност като родител, моля оставете коментар, защото всички сме в това заедно и нашите опитности и осъзнавания помагат на други родители. Нека го направим като разговор между нас. Благодаря ви още веднъж и ще се радвам да се видим в следващата тема.